тук снимаме... Здравейте, тук снимаме клипа. Брат ми нещо. Здравейте, дътучета! Не ще да играе. Ще питам да... Ваню, айде да играем. Ваню, айде да... И този път сървъра ще е мой. Те, айде. Чакам те. Чакай, само да се лета в последната кофа. Чакам го. Айде. И здравейте отново. Аз съм Ники. Ще свържем с Ваню. Чакай, сега се включва. И аз... Чакай да сменя чакаме. човек. Съм си момиче. Защо? Така се. Вие къде си? На Survivor. Няма сървила. Ники, тук е. Тук е. Това. Не съм в мобиз. Няма съм на Survival. Мобиз. Трябва да се вибрат. Вие къде си? Сега бе да седи. Сега бе да седи. Аз деко. Ой, имам В кон. балкона ма бият. Аз имам кон. Бяка хвана. Бай. Ой, помогни ми, бе. Ей! Спарта. Това е Спарта, гей. Къде си? Амах, убима! Бима, Ники! Ники, ама уби! Ники, ама уби! Уяма уби! Убима! Да, убима. На колко живота? На 1, 2, 3, 4, 5. До 5 съм. Къде си? Ето ма! Ама ще стоиш на едно място. Защо убима? Чакай да се оправи. Може да убия, нали? Не ме спести! Майко! Ай, къмах, давай. Аз съм си лошо момче. Сега да тъся. Сега къде? Не ме напестия! Къде си? Къде си ти? Едно зайче. Бях зайче. Пък едно зайче. На пустинята и... Чакай, Вани. Е да за малкото. От Савая. Не, дей да ти покажа нещо. Не. Чакам то. Ще паднах в пища. Ня гледаш. Ня гледаш. Ти там стоиш. Къде? Отиги дайте, два зайче. Ой, стой назад, чули? Ага. Чу, тук е ти, Давид.
Сега ма виж. Виж па. Гледай кои са. Бягай! Гледай кой съм бе, аз намерих чиква, ела да ти я дам. Не! Ще пусна на Ти си креатив. лош! Ще пусна на креатив. Лош! Абе! Ти умах. Но аз съм си под водата. Сега това пълно ми е чиква. Просто ела да ти я дам. На мен ми трябва изобщо чиквата. Къде си? Просто ела да ти дам чиквата. Защото да прави така. Аз искам да се махна. Теб, какво е такъв? Виж аз къде съм. Виж аз къде съм. Не виж къде. Ой, как Уоу! ме прави? Не бе, тук съм. Не бе, тук търся едно нещо, за да го намеря. Да, трябва ми глава да ти дам на. Ти какви на глава трябваш да ти? Ваня, виж, аз те държа таков. Чиква. Къде си? Не знам да се ради. Там не гори. Ела да ти дам чиквата. Къде си? Ето му къде. Ето я. Заповядай. Служи си я. Сега. Ауе! Не бе, то свест някак ми се пусна. Къде съм аз да ме убиш? Това бе! Братя, Нищо без да искал да го докосна. какво си направил? Убивах играта без да искал. Защо му буташ таблета? Не му го бутам. Ти е там, другия е там, айде. Гони се хора, бе. Аз съм гладен. Ау. Зомбите има. Топия. Аз съм гладен. Иван, ела да ме убиеш, къде си? Така ще помагам. Ето ти диаманти. Аз ти убих, дем го да малко. Дем го да зомбите. Аз ще помагам. Къде диаманти на мен? Дем го да малко. Ето, инчантмент. Ето е. От тебе. Хайде да го убий. Да, убивай го. Ето ти вземи. Извиняй. Вземи месото. Извиняй. Малко! Има Браво на теб. Моя Да ми малко месо. Ам искам да ме убият.
Щупя с храна. Къде? Ваню, сега правя стъпалца. Има едно зомби! Къде е той? Ето го. Айде, Мария. Голям зомби. Ям помня. Аз не мога да се кача. Правя стъпалца. Ма зомбита, аз намазам обсъвая. Еди така. Има едно зомби. Убита! Да, бе, той те уби. Кой те уби? Даде им. Махна пса. Сега се пуса на креатив. Чули, за да излича. Тъпо зомби. Смотам. Има си 2 меча. Има си 1 меч. Аз те чакам. И тук. Има си още 1 меч. Ама къде си? Има си още 1 меч. Сейчас нямам. Ти къде бя? Тук и бя и тук бя. Тук и бя. Тук. Не съм на форс. Тук да не се виждам. Сега излизам. Да. Добре. Няма да закъпя. Аз съм в пистията ли? Ай, Ваня, аз изключвам.